описани в нашите вътрешно-политически глупости, скандалите на ПП и ГЕРБ, пропускаме една много важна тема. А именно, че тези дни по инициатива на европейски депутати от няколко различни парламентарни групи в Европарламента имат намерение да започнат преразглеждане на доклада за Македония, в който, въпреки че не са отразени напълно българските забележки към политиката на Скопие спрямо България в странните отношения, има доста критични констатации, които задължават Скопие да ги изпълни, за да започне преговори един ден за членство в Европейския съюз. В конкретния случай става въпрос за едно тотално лобиране от страна на македонското правителство. И колкото може да му се сърдиме, толкова може да му се и възхитиме, защото за разлика от българските правителства, които досега управляваха България и които не инвестираха нито време, нито средства, нито отношение по темата Македония, виждаме, че Скопие много нахално, много брутално, с типичните за политиката на скопските управляващи лъжи и манипулации, се опитват да обърнат мнението на европейските депутати по отношение на доклада, който беше изработен и с активното съдействие на българския евродепутат Ангел Джамбаски. Което показва само едно, че ако ние продължаваме да дремеме по същия начин, не само, че Скопие няма да бъдат принудени от Брюксел да направят каквито и да е промени в отношенията си спрямо България, но и България ще бъде изкарана виновна. Има няколко прецедента през последните три седмици, които трябва да отбележим. Първо, факт е, че македонският външен министър Бояр Османи активно обикаляше различните институции в Брюксел, обикаляше и провеждаше срещи с различните групи от евродепутати, в които откровенно, без грам притеснение, клеветеше България. Македонският президент Пендаровски на срещата в Рейкявик директно обвини България, че провежда враждебна риторика спрямо Скопие, подобна на риториката на Москва спрямо Украина. По-голямо нахалство няма как да бъде описано. И мълчание от страна на българските институции. Едно единствено извикване на македонския посланник да му се скара, че така не трябва да се говори. За какво става дума? Първо факт е, че Скопие било през лобиране, а като говорим за лобиране става въпрос и за пари най-вероятно, защото Европейския парламент се тресе от скандали за корупции, като така наречен катарски въпрос, се опитва да обърне доклада в своя полза и едва ли не да изкара България виновна. Това е безпрецедентен случай в практиката на Европейския парламент и на бюрократите в Брюксел, страна, кандидат за член, да си позволява да прави подобни констатации и да води подобна риторика срещу една държава членка. Това до момента не е позволява. Но след като брюкселските бюрократи, разбира се и под външен натиск, като казвам външен натиск, имам Вашингтон предвид, защото това, което говори Пендаровски, го повтори и американската посланичка в Скопие, малко в по-мека форма, но в същия смисъл, показва едно, че когато ние не си вършим работата, Скопие стават все по-нахални и ние ще загубим дипломатическата битка с тях. Тези прецеденти, плюс факта, че самия президент на Република Северна Македония обяви черен списък на български граждани, включително европейски депутати, които нямат право да посещават Македония, което повтаряме кандидат за член и още не е започнала преговори, също е безпрецедентно. И не само има списък, а един от българските евродепутати, Андрей Ковачев, не беше допуснат на територията на Северна Македония. Доколкото сме информирани, списъка не е само от няколко евродепутати, то е от 34 човека. Това са български евродепутати, български политици, български интелектуалци и историци, които активно защитават историческата истина в спора с Македония. Никаква реакция от страна на българското правителство. Тези случки показват, че ние, улисани във вътрешно-политическите боричкания за власт в България, отново пропускаме темата Македония. И не се очудвайте, ако един ден, за съжаление, се изпълнат пророческите думи на Иван Михайлов, който през 30-те години критикува българските правителства, че са пасивни по темата Македония, и той казва така пророчески през 34-та година. Докато ние, българите, не търсиме своите права на нашите сънародници в Македония, в тогавашна Югославия, ще дойде време, когато те ще претендират за югославско малцинство в България. Това го виждаме отдавна. Не само, че претендират за македонско малцинство,
но и си позволяват един враждебен език, явно осъзнавайки, че българските политици нито имат воля, нито имат умствен капацитет да се противопоставят успешно. Лобирайки, успяват да печелят и лоби. Ако ние искаме това да продължава, може да продължаваме да гледаме сирите по телевизията и в парламента и да сметаме, че нещо се променя. Нищо не се променя, докато не се промени в главите на тези, които управляват България. Онези, които ние избираме, може да защитават интересите на целия български народ и които продават български национални интереси. Защото вчера в дебата в парламента се потвърди това, което аз и моите колеги от ВМРО говорим от една година, че тогавашният министър-председател Кирил Петков, заедно с неговата съветничка Весела Чернева, са предавали българските национални интереси. Изнесеното от шефа на ДАНС потвърждава нашите обвинения от преди повече от една година, че кабинета на българския министър-председател, вместо да отстоява български интерес, е подавал класифицирана информация на една държава, която води враждебна и антибългарска политика спрямо държавата, в която този нещастен човек е определен да управлява. Така че отваряйте си очите и не пропускайте това, което се случва в Брюксел. Крайно време е да спрем да се подлъгваме по всякакви такива фалшиви пророци, които ни обясняват, че като излезем от Европейския съюз, ще реши проблемите. Проблема не е в излизането на Европейския съюз. Проблема е как в Европейския съюз ние, подобно на поляци, на унгарци, на чехи и на други източноевропейски държави, твърдо и категорично си отстояваме интереса и да не позволяваме брюкселските чиновници за 30 сребърника да продават една държава членка, каквато е България. Всичко пак зависи от нас. Вълшебни рецепти за напускане на НАТО, напускане на Европейския съюз не ни решават проблемите. Всичко зависи от нашата воля като нация и като хора, които ние избираме да ни представляват, да защитават български интерес, а не да защитават собствените си политически амбиции и жажда за повече и повече пари.